Така снееме, попо ке пусти църква. Чека да ви кажа, за ние, ами ей прикажувала, значи, така, що войде по шума. Закарала е дедовата нас на четкара, на син баща. И карал я до некъде у нас, всичко разсвърляла, коланье, дрей, такова, ама откарал. И после се отдели да и собира адрете, там не можела да се отне. Тя дълата нас шо беше четкара. Тога го пъсна, тете Елена. И се оженили, така? И се оженили, са се оженили, са за тия на цен четкара, шо беше. От них дали има някой още живо, бе. Ака е жива? Стоп. Та ще сега топили баба Сирма. Баба Сирма в годинчарето. На сен и на гошката баба им. Това се их милицията ще да. Не, сега така топили, забрал я, той е бил комита. Свято Юга, що е бил Югата, ще го вика. И
Карал е, карал, она се мокрила, мокрила и се наприла, умрела. Като некоя лисица? И сака ти де, като умре, къде тя де, какво ти е? И тук зареш и бега, има ли дружина? Но она после, като видели дека си я ушла, и под перцепа още, знаеш, и не я оставили и се ожени. А защо са топили? Ами, да не вика. Егай, каката си? Бех, кака, бех си всичко. Ай, слушай, а времето си мине, оно не чека. Мори огрејала, ясна месечинка, мори дошло време, моми да крадеме. Мори огрејала, ясна месечинка, мори дошло време, моми да крадеме. Тавап, тап, тап, тадавап. Та-ба-та-та-та-да-ба-та, та-ба-та-та-та-да-ба, та-ба-та-та-та-да-ба-та.